Здравейте! В днешният епизод ще ви представим тристаен апартамент в Soho Home, квартал Кръстова вада. За този апартамент ние от Triarch Design изготвихме интериорен проект и извършихме Project Management на реализацията. Вече сме във всекидневната на Николай и го очакваме всеки момент да пристигне. Ники вече е тук. Хайде да отидем да го посрещнем. Здравей! Здравей! Заповядай да разгледаме твоят нов дом. Благодаря. Как се чувстваш в твоят нов дом? Прекрасно. Една мечта, която се е превърнала в реалност. Харесва ли ти как се получиха нещата? Супер стана, страхотно. Просто не мога да повярвам колко добре се е получило. Визията, която търсихме, модерна, минималистична, но същевременно с влизането усещам този уют, тази топлина, която търсихме в дома си. Благодаря, станало е страхотно. Много се радвам. Здравейте, казвам се Трифон Пеев и съм един от собствениците на Triarch Design. Ние съдействаме на нашите клиенти с архитектурно проектиране, интериорен дизайн и Project Management на цялостната реализация на проектите. Това им вдъхва спокойствие, че процесът ще бъде проследен от началната идея до крайната реализация. Ние винаги отделяме много голямо внимание на предварителните разговори с нашите клиенти и структуриране на правилното задание за проектиране, което ще бъде след това основата на цялостната реализация. В жилището, което се намираме в Soho Home, което е тристайно, близо 100 квадрата, желанието на нашите клиенти да се оползотвори максимално добре пространството не трябваше да е за сметка на ефирността на самия дизайн. Вие да разгледаш вашата спалня. Наистина съм изненадан колко добре се е получила. Всичко, което ми показва тук е страхотно. Най-голямото ми вълнение е това как се е получила стаята на сина ми. Наистина съм впечатлен съм. Това е мечтаната стая на един тинейджър. В дизайна използвахме меки пастелни тонове, а на места стъклени витрини, които дават допълнителен детайл и дълбочина. Апартаментът е в минималистичен стил, като с високия клас мебели, акценти и детайли в интериора успяхме да създадем уют и да му придадем собствен характер. Ники, надявам се да ти хареса реализацията на вашето жилище. Получило се страхотно, даже надминава очакванията ни. Наистина се надявам и за в бъдеще да имаме късмета да работим с вас по наши следващи проекти и мечти. Ще се радваме и ние. Благодаря много. Всичко е станало прекрасно. Благодаря.